Привет на всички, аз съм Терзиев и тук до мен е Стефани. Днес сме се събрали за нещо, както винаги, тя ще ви обясни за какво. Така, здравейте и от мен. Днес ще правим с моят другар. Ще правим съм-не съм предизвикателство, тъй като в предното предизвикателство, което правихме, в коментарите доста хора написаха, че искат да видят от нас съм-не съм. Та, подготвили сме се тук, 20 на въпроса. Някъде тук. Като ние ще си ги четем, защото в момента няма кой да ни ги чете. И ще отговаряме с да, не и може би. Това, като това човече, ако някой от нас двамата го вдигне, трябва да обясни. Също това важи и за да, и за не, и за да, но и не, може би. Нещо по средата. И се дава обяснение, когато някой от нас двамата вдигне това. Или не, то не е точно като нещо, ако не е, значи нямаш обяснение, то ако не си го правил, какво да, обяснение? Да, точно така. Освен пък, ако си има възможност да го направиш, защо не си го направил нещо от този сорт? Да. Наистина, да, може да се направи. Така, надяваме се да ви хареса това видео. Отдолу в коментарите поставяйте, поставяйте коментари за следващото ни предизвикателство, какво искате да видите от нас. Ако изобщо искате да видите нещо от нас. Последвайте също канала на Терзиев. Палец нагоре. Палец нагоре, харесайте. И тогава последвайте. И тогава последвайте. Точно така. Трябва да има някаква последователност. И нека да започваме. Кога? Сега? Да. Добре, започваме. Започваме с първия въпрос. Чакай да си оправя въображаемата връзка. Аз имам вратовръзка, която ние виждаш. Да почвам ли? А, кога търсиш, ако изобщо искаш? Преписвали ли сте някога на контролни в училище? Е първия въпрос. Винаги. Съжалявам, госпожа. Коя от всичките? Това не е само госпожа, са господиновци. А, не, чакай, не винаги. По физическо не съм преписал. И аз не съм. То няма как да пишеш по физическо. Да. Бладжи, свалили сте си косата? Никога. Винаги. Всички нюанси съм минала. Всичките тези бели косми, където съм ги получил от нея и са се показали, не мисля да ги прикривам. Не, не. Най-добре е естествената красота. По-хубаво това няма. Да. Дали ли сте някога на сцена от филм? На сцена от филм? Да. Не лъжи. Може би. Трябва ли да се запознаем? На кой? Не, то като цяло аз бях малък. Тъй, че смисъл не разбирах толкова много, но просто ми стана гадно. Значи става въпрос за една сцена от филма Пърл Харбър, където накрая убиват... То даже му забравих името на героя. Смисъл, знам, че Бен Афлек играе главната роля и то оцеля, но трябваше да спаси приятеля си. От когото пък... Неговата приятелка беше бременна, защото му изневери с него, но да, там стана малко гадно накрая. Убиха го и аз саднах. Но не беше точно рев. Просто тръгнаха малко сълзички и ме удари право в чувствата. Пусна сълза. Право в чувствата беше. Точно така. Добре. Да. Добре. Значи отговорът е... Да, признавам се отговорът сега. Някога влюбвали ли сте се в гадже на приятел или приятелка? Чакай сега дали съм се влюбвал в приятелката на приятеля или приятеля на приятелката. Приятелката на приятеля ти. Казал го така, защото аз някак се влюбвам в приятелката на приятел. Е, може, да. Коя? Сега няма се знам в обяснение. Някога там в миналото някъде. Може би, да. Добре, то не събори, като си бил малък. Не е много малък, но да. Същия въпрос. Изтървали ли сте си телефона в туалетната? Всеки път влизам в туалетната с телефон или таблет, но никога не съм ги. И аз не съм го изтървала в интерес на истината ми. Знаеш, че сега с хубаво се пресмивам и го казвам и утре ще си изпусна телефона в туалетната. Ужас, пази Боже. Лелки стана пълно мазал, обърнах ги тук. Яли ли сте храна паднала на пода? Никога. Винаги. Каквото и да изпусна не се занимавам. Ама ни на улицата. Където и да е? Вкъщи някъде и примерно... Не. Не, просто такъв човек съм, където падне ли нещо, край заминава. Даже и нещо не ми хареса в яденето, пак замина. Заспивали ли сте някога в час? Признавам си, в почти всеки час,
нали, не, обърках, не е в почти всеки час, почти всеки предмет, исках да кажа, защото във всеки час е малко странно как съм завършил. Ако си спал по 7 часа. Да, не, значи в почти всеки предмет съм заспил, но най-вече заспивах в часа по маркетинг и менеджмент. Просто много сега забавни теми бяха. Сега е момента, в който трябва да се извиниш на госпожата. Не, никога. Никога не съм се подигравал на някого. Това признание ли е или въпрос? Въпросът е, подигравал ли се на някого? Защото е грешно зададен. Грешно, не грешно, подигравал съм се. Не знам, че подиграва ли се. Да. Просто мисля, че всеки го прави малко или много. Ако някой отрече, просто лъжи. Никога не съм танцувал на публично място. Тук мисля да дам тази табелка. Ох. Някога било ли ви е страх да отидете до туалетната, след като сте гледали някой филм на ужасите? Винаги! Пак тази табелка. Аз стига бе, тях стана билата. Смисъл, значи и да гледам филми на ужасите, никога по принцип ме е страх. Но я давам тази табелка, защото се брои все пак, като съм бил малък. Имаше един филм, където гледах за изчезване някакви деца или нещо от сорта, когато отиват до туалетна, нещо ги дърпаше и изчезваха. Разбирате, както си сядаш, да, нещо ги смупва. И затова един път карах даже една роднина в нас. В момента, в който стигна, нали, тръгна от банята, какви хора се тая, от кухнята до туалетната, да ме гледа да не, да не изчезна. И после си таланиках, за да се сигурен, че съм си в туалетната, не съм изчезнал. Да. Така, че беше забавно. Това говоря някъде първи-втори клас, после вече разбрах, че всичко измислите. И така, да. Същия ни въпрос, пикал ли си някога в мивка? Никога. Внимай, какво ще отговориш? Да, аз поне се признавам. Но няма признавам в подробности и обяснение къде и кога и как и защо. Не съм мислила, че никой не пикае с мивките. Сериозно, знаеш колко хора пикае с мивките, че? Все едно отиваш някъде, назор си. Так, айде си готов. Да, ви мъжете, да, но жени да... О, виждал съм в един филм, една клекна и се изпика, така че не, майка под найеме филма. Може да видите, клекна в мивката и се изпика, така че. Изневерявал ли си някога? Докато съм бил във връзка, ни. Няма нужда от пояснения тук. Следващия ни въпрос. Случвало ли ти ли ви се да забравите рождения ден на някой приятел? Много пъти. Добре, че е Фейсбук в последно време, иначе... Да, и аз слагам към добре, че е Фейсбук. Никога не съм слушал Азис. Хабиби, спиш ли добре? Чакай се. Невярно. Слушала съм го. Ту слушам, ту не. Ма в повече случаи... Не е по желание, ами когато тя после нещо иде си в кола или някакво... Да, заведение, нещо от сорта. Но не съм фен иначе. Не, признавам си, има хубави песни и пее добре, но не мога да слушам по цял ден и да му купя албумите просто. Никога не съм се напивал фатално. Жаден съм като смог. Брутално не съм. Може би да, може би не. Имам случки, в които съм се напивал, но... Ако се бях напил фатално, нямаше да правя сега този клип, все пак. Логично е, нали? Да. Никога не съм имал проблеми с полицията. Не съм. Чакай. Не. Вау! Бъхай с табелката, ще я кажа да. Не съм. Защо да съм? Такова момче като мен, примерно. Никак не изглежда на терорист, нали? Никога не съм нарушавал закон. Никога. Някои пъти, но ако гледа някой полицай се пак да види не. Но истината е да. Спъвали ли сте се на публично място? За тебе сигурно, че винаги. За мен
Значи... Патри пъти в живота. Не няма ден, в който да ни излезе и аз да не са препъна или да стъпа на криво някъде. Да, Мари, по-равно ти излъж изчезай, пада някъде, някакви пропа. Да, за мен е нещо нормално това. Лъгали ли сте родителите си за нещо? Всеки лъжи по някакво. Кой не? Всеки път. Те, лъжата е редова, като те питат добре ли си ти, като кажеш да, то какво е? Всеки лъжи. Или искаш ли да ти купим нещо и ти кажа, не, няма, не. Моля съм, не се притесняй. Аз всичко, точно всичко. Не ми седе това, не искам това, не. Не съм гладен, а пък ти всъщност умираш от глад. Не, за това ходим при бабите си. Разбира се. Какво се поклащаш? Давай, говори. Това беше всичко от нас. Надяваме се да ви е харесал клипа. И за втора част на Съм и не съм, ще помолим под този клип вие да оставите ваши въпроси, които искате ние да отговаряме. Харесайте ли видеото? Палеца, отдолу под видеото да го бийте много, защото той е нещо... Да, не е слушал. Не е слушал. И след малко се появява и един червен бутон Subscribe, също да го натиснете. И една камбанчица отстрани, за да може винаги да получавате известия за новите клипове. Да, до нови срещи! До нови срещи. Чао, чао!